Добър ден! Гледате обедната емисия на военния телевизионен канал. Аз съм Мария Гуцева. Ето какви са акцентите до момента. Министърът на отбраната Николай Ненчев и полският му колега Томаш Шемоняк подписаха във Варшава споразумението за осигуряване на логистична поддръжка на самолетите МиГ-29. В Унгария приключи съвместното военно учение между унгарската и американската армия Храбър войн. Министърът на отбраната Николай Ненчев и полският му колега подписаха договора за модернизация на самолетите МиГ-29. Срещу малко над 6 милиона евро полските военно-авиационни заводи ще ремонтират български двигатели. Така в края на август и в началото на септември 2016 година България ще прибави към авиацията си още 3 изправни машини. Договорът между България и Полша е за срок от 10 месеца. Поляците се ангажират да модернизират напълно 4 български двигателя до 6 месеца след доставката им. Още 2 двигателя ще са готови до 4 месеца след това. Част от модернизацията ще се извърши във военно-авиационния завод край Варшава. Сделката спестява на страната ни 24 милиона лева и допълнителни близо 3% мито, което няма да платим, както и 20% ДДС. Разходите по транспорта на двигателите са за сметка на полската страна. За да не чакаме докато станат готови първите двигатели, поляците ще ни дадат 2 свои двигателя за 200 летателни часа, 20 дни след подписването на договора. След модернизацията те ще използват 2 наши за същия брой часове. След като пристигна вечерта в Полша, министърът на отбраната коментира подписването на споразумението за модернизация на изтребителите МиГ-29. Вижте повече от изказването на Николай Ненчев. Господин министър, разбрахме, че това е един от двигателите, които ще пристигнат след 20 дни в България. Коментара ви и впечатлението от този завод. Първите впечатления са отлични. Аз имах тази информация. Сега имам възможност лично да се убедя в качествата и възможностите на завода. Току-що ме беше съобщено, че са извършени ремонти на 170 двигатели, което е твърде впечатляващо, без нито един инцидент. Самата технология, вие сами имате възможност да се убедите, силно впечатляващо и доволен съм от това, което виждам. В рамките на 20 дни ще получим 2 такива двигателя, които решават на този етап проблема и след няколко месеца останалите. Ще ремонтираме общо 3 самолета или 6 двигателя. Ще се наложи ли споразумението да мине през одобрение на нашето Народно събрание? Разбира се, би било чудесно в нашето Народно събрание. Държа на това. Държано това въз основа на параметрите и клаузите в договора, нека и народните представители също да се произнесат. Вие знаете, че получих мандат и решение на Министерски съвет, който категорично потвърждава тази теза и възможността да ремонтираме двигателите именно тук, в Полша. В Унгария приключи съвместното военно учение между унгарската и американската армии Храбър войн. Маневрите се проведоха паралелно с най-мащабното учение на НАТО за последните 13 години Trident Juncture. Учението Храбър войн е част от операцията на НАТО Атлантическо решение. Кулминацията на маневрите в Унгария, в които взеха участие близо 900 войници с 130 единици военна техника, включително изтребители, беше стрелби с бойни муниции. Очевидно е, че подобни маневри винаги носят послание. Когато започна кризата в Украина, а намесата на Русия във вътрешните работи на страната доведе до избухването на конфликт, НАТО започна серия от военни учения в Европа. В тази серия от маневри унгарската и американската армия заедно с други страни редовно участват в подобни маневри. Паралелно с ученията в Унгария преди дни започна натовското учение Trident Juncture, което се провежда на територията на Португалия, Италия и Испания, както и в района Средиземно море. Сценарият на маневрите разиграва ситуация, при която трета страна напада страна членка на НАТО. Съединените щати осъдиха остро посещението на сирийския президент Башар Асад в Москва. За администрацията на Белия дом разстилането на червен килим за лидер, който използва химически оръжия срещу собствения си народ, противоречи на поставени цели на Русия за намиране на политическо решение на кризата. Визитата на Асад в Русия
е първото му посещение в чужбина от началото на гражданската война в страната и дойде 3 седмици от началото на руската военна операция в Сирия. През дни руското министерство на отбраната обяви, че за последните 24 часа руските самолети са бомбардирали 83 цели в Сирия. Ударите са били съсредоточени в провинциите Идлиб, Алепо, Дамаск и Дейр аузор, допълват от ведомството. Агенция Reuters съобщава, че руските самолети са обстрелвали цели в град Тълбисех, провинция Хомс, която е под контрола на подкрепената от Запада Сирийска свободна армия. Бунтовниците твърдят, че през последните 2 седмици са подложени на постоянни бомбардировки. Междувременно Reuters разпространи и още едно видео, за което твърди, че е автентично и което показва как умерените сирийски бунтовници се опитват да свалят руски изтребител. Това беше всичко от нас. Останете с програмата на Военния телевизионен канал и с централната ни емисия в 18.30 часа. От мен хубав ден! Програмата на Военния телевизионен канал вече е онлайн. Гледайте наживо. Всеки ден емисиите, новини и предавания. На обновения ни сайт може да четете онлайн и вестник Българска армия. И още. Коментари и интервюта по актуалните теми от деня. Всичко това на адрес armymedia.bg. Облачността над страната ще е значителна. Преди Пладне в Южна България, а след обяд и на още много места в страната ще има превалявания от дъжд, по-интензивни късния след обяд и вечерта в Югоизточна и Източна България. Видимостта ще бъде намалена при валеж. Вятърът ще от север-североизток до умерен, в Източна България спориви до силен. Минималните температури ще са между 4 и 12 градуса, а максималните между 10 и 15 градуса. Ето какво ще бъде времето в районите на действие на българските военни контингенти. В Сараево температурите ще бъдат между 3 и 9 градуса, в Баня Лука между 4 и 12 градуса, в Призрен между 7 и 8 градуса, в Кандахар между 11 и 28 градуса.